koje se uništužina je novo frago, ovaj, kivove. Da, to, taj sički pesak, da, se navra. I... Što tu ošte ne se obrazovalo ako sad se ti isti da, prosto tepsit. Ti riska se veriga, ovaj. A, to pa ti se upravi dok ne dojela. Ljavu sam, ovo ne prijatnije na životu. Mo ni svika. Preskoje. Ovi, u djasno jedin tak destroyer ide ovak. Bravo, bravo, e. Da se remontiram bate ili tvoj. Ej, u tuk zat nekada me izgušikalo bate. Dokad se uprava heavy, o maj. Thank you.
да отстъпиш ли какво? Не ми ставам си верно. Аз идвам, ама съм надалеч. Леле, то как ме багнавате нещо. Хвърли димка на мост. Падам бе тога. Как ми скара... Назову... Артилерия готова! Тук следва... Ау, те ни... Али ми цимат. О, аз отивам към Алата. И почти са го свалили. Ние много сме измрели. Не са добре нещата. Май ще падаме. Те ни изкараха, бе. Те ни... А, не, още не са го взели със съем, но... Бъгало... Нещо стана тук. Абе, абе, ние ще ги бие... А, не, няма ги бие, бе. Те са по-напред, бе. Преди нашите презенти. Имаш ли още? Ай, ли, имаш ли още? Кажи като те пусне да цъкна.